Да, верно. 8:50 за нещо започваме втория епизод. Четвърти. Четвърти. Добре. О, видях, че Джон Сина направо толкова сме закупал. Ама само с една стеничка няма и да ме задържи. Аз само излезна. Като най-голямата работа. Чакай, пак си спомням пътя. Чакай. Ей, натискаш да... не. Натискаш. Какво натискаш? Пъти. Така. Да, че това е четвърти епизод на нашото оцеляване. Петю! Валери, какво направил? Какво направил? Какво ти мога го щупиш? Какво правиш? Какво си помиш, че тъдли, бе? Махи се, бе. Махи се, бе. Стига сте бихте! Аз ще ви убия всичките! До кокъл! Елон. И ще ти дойда! Елон. Мен не ме убивай, аз съм си в често за малко. Какво каза? Чакай, нещо каза, май. Нали? На две сърца съм! Да, бати Петю, не грачи. Извинявай, Петю! Иска да удара Ради. Вземи ми нещата, че Ради ще ги взема. Ради е крадец. Аз ти ги оставам в чест. От 2 стака. Какво имаш? Уе. Какво имаш, бе, Ради? Това е трудното просто. Петю, оставам ти всичко, моля те, не ме удри. Няма да Извинявай, аз удара. искам да удара Ради. Аз без това бях на половин сърце. Еми, искам да удара тебе. Ти не се личиш, що умираш толкова бързо, аз и вече те бием. Само дете аз го довършвам. Камения меч си е мой вече. Само, да. Ради. Водица. Ради. Това си е моята водица. Ради. Внимай. Аз искам да се бия с вас. Ама не. Я не ме копи. Къде са нещата са? Що му убиваш? Извинявай. Аз знаех, че има само едно нещо и затова го убих. Сега остави го да си го вземе, Печо. Аз дори не знам къде са. Ето точно там, до камъка. Там. Какво ми каза чугата? Чуй ли си, бро? Той я чака да служа моето. Аз видях, че не е в сърна. Ето. Той ще пише. Пади left the game. Да, затова играш дух сега. Пади. Да, бе. Много е скучно. Той забава. Какво е? Грън. Честно да си кажа. А така. Ние ли трябва да питаме колко ти бука? За тапка. Печо, метам. Ей, голямата работа. Печо, метам. Правиш вече. Печо, метам. Какво меташ? Виж. Чак сега ще видам. Метнах вече нещо. Дрели ми. Не трябва. И какво метна? Познай. Бронята ти. Да. Ма служи си, аз виждам, че ти нямаш нещо. Как нямам, бе? Нямаш. Ето вече съм спълна. Ми дам. Махнем си гащите. Я ти им. Колко? Я гледай. Кое печеш? Ко печеш? Ще имаш да печки. Айрон. Едното печеш такова, в другото. Браво. Но да ще ти дам айрона. Целя? Да. Не си, ще го взема направо, или? Да? Взимай се. То ти трябва още. О, чакай. Също се. Пади, join the game. Че голямата работа. Пади пак. Пади, внимавай. Пади, пак се бие. И аз го убих. Ела тук, пади. Що ме убиваш? Тая го тук. Ти моля, какво ли ще взимаш, бе? Добре, почи да не ме би. Не ме би, защото ще имам меч. Какво взимаш? Да, Не удрям, аз съм в палко, видиш. Гледай го, той има камъна меч, човек. Стига си ме отрава, Колко се ставаш? Какви сърце съм? Не, ти, Ради. Искам просто да знам, няма да го удрям, просто искам да знам. Ради, колко се ставаш? половин. Айде, много ти здраве. Нула. Факи, защото и мен удръж. Стига! Не, аз не бях. Този път беше пади. Добро ми взе. И гледай къде ме пуска. Аз съм виновен, ти къде да го Да, уби. заради, затова той не му. Спред зомите за малко. Пачо, ти ли умре? Аз умрях, заради Ради. Пачо умре. Не умря. Що ми изписа? Пише, че Демон 50 умря от Пади. А сега Пади има цялата броня. Ради, сега те очаква мъст. Не веднага, просто искам
Абе, шегувам се, бе. Не го приемай. Опа, къде влиза? Аз сега ще пусна зомбитата на Макс. Дай си ми броня това. Сега ще видим как... Сега ще видим как пади. Ще излезе. това тук. Пуснах Very Hard. Най-трудното. Не тая. На Макс е това за зомбитата. Гледай цялата броня! Дава те. Ради, това е мой сървър! Гледай го. Дори не съм спал. Поне малко. И се спал. Мен ме спи, Ради, лягай. Виж, намерихме начин как не мога да ми удря. Виж. Аз тук удара. Той не може. Той чупи легло. Стига, бай. Бате, не те бия на шега. Стига, ще умира. Чао. Съжалявам, Петю, Ради е виновен. Затова искам да играем само двамата. Ради вече е виновен, наистина. Не ни остави на мира. Ще там да бьете. И сега не мога да ме оставите. Аз ще съм бия. Не правя. Аз не мога да Влезеш и да кутня се. Затова е по-яко това. Извинявай, гледай го, пак ме бие. Нищо не съм направил. Бате, мани се от сървъра. Той така и той ще се махне. Ма всичко броня него е моя. И после ти ще го изтриш този сървър. И броната ще му... Ради, ако виж, Петю, ще вляза в сървъра и колко пъти да ме удриш, ще те убия. Добре, Петю, няма да. Но ма дай ми бронята. Да, той задържа и моята броня. Задържи, аз повече няма да влизам сега. Задържите си ми бронята и то. Не, Петю, а Ради. И Iron Match имах, много неща имах. Да, аз знаех, защото ти видях в чест. Пак. Той задържа Iron нещата. Да. И моя арен задържа, и бронята ми задържа. И всичко. Айде си си добър приятел. Ние те убихме, защото нямаше неща. Айрон е в Петю. Да, защото ще му... къде? Има харя на блокче. Ма задръж го, не мисля. Не сме. Аз не ще чувам. Петю е ганяр. Какво съм направил сам? Той го направи нарочно. Айде! Не, аз няма да го убивам, аз просто... Той не зна нарочно. Не знам, да си мисля, че ще го убия. Я може да влезеш при мен. Не. Що? Не ми дава. Защо? Не Аз знам. как мога влизам при вас? Не знам. Ще ме свържиш пак. С какво да те свържа? Към... Wi-Fi е един. Wi-Fi. Wi-Fi аз съм свързан към на майка ти Wi-Fi. Имам ли? Петю. Имаш. Защо не ми дава? Ох, отивам в минигейм там, къде няма никакви брони. Това е паркур мап. Идвам. Ама трябва да го... Какъв? Паркур мап. А, Ами аз вече ще го изтрия, защото аз те го не знам при тебе, бе. направих тролове, много тролове. Ами, Ради, чакай да влеза при тебе. това е сега. Джо, Няма няма да пусна. Аз при Ради влизам. Сега няма да излизам. Стига, Аз искам... Аз ще изтегля в втората, ама няма да влизам. Ма защо Survival са? everybody. Цъкай. Петю, откъде го изтегли? Той знае как да ги пише. Аз не ги пиша. Аз ги намерям. Това си го съда. Втората, При мен ще влезеш? не знам, ще видя. Твоите сървъри се поят. Гледай, какво правя? Виж, защото съм лавил отстрани тухли. Виж, бе. Чак само да намеря сървър, който сега се... Най-долу винаги е. Виждам. Сега Ради ще влезе, знам го. Да. Пади влезна. Сега аз влизам. Ето. О, бъгна ми е много във вазе. И сега ще приключвам след малко. И да им само какво имах, само да видя какво е. Но па много неща има. Къде? О, има втория тъж, добре. Това е добре. Има втория тъж, кеф. Къде го? О, колко яйца на... Това са на крави! Боже, това само крава, гледай! Вижте! Къде? Виж честовете! Виж честовете! Гледай при мен, какво е? Дърво! Дори да... Това какво е само? Това си букут. Къде си, бе? Тук съм. Добре ги. Той има още Къде си, стакове. бабе? Човек, той има още стакове. Къде си, бе? Да сте при мен. Гледай, какво намираме, Виж какво намерих. Ти за какво ти имаш вече? Броня, бе. Къде си? Тук съм, бе. Тук. Къде го намери? Там, горе. В горния част. Вижте какви красиви неща намерихме. Батяк е сървър. Добре, че имаше да го вземете. Да.
Нямаше да го вземете. Ой, Обърка се вече съвсем. Ая. За какво ти? Аз имам Той е най-слабия. Аз Той е най-слабия на света. Ти си взел половината. Бла, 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 бла. Това. Много мрази. Това. О, да се видим с това, момче. Страх ви от мен. Да, нямам нищо. Много ти здрав. Но ти здраве. Казахме ти да си вземеш нещо. Ти... Сега искам мате много да те убия. Много искам да те убия. Няма. Що казваш? Що? Що аз му Аз бих ви убил с брадвата си, ама... Ако ме убиеш, някакви игра. Мах се. Ти как ме уби? И ми айде. Ама го дадох на Петю. Да. А за мен какво става? Чушки. При Петю беше. Чушки и сирене, чушки и сирене. Всичко съм сложил. Служих крава. И крава. Ох! Печо. Битки! Добре, дай ми кравата там на мен. Hunger Games! Ела тук, куче. Ти поздобите ли спостава? Да. Е! Hunger Games! Мах се. Не, стига, бе, не искам. Аре, битки. Не. Вие имате тайна. Битки! Мах се. Битки! Стига, бе, Петю, мах се, ще умра заради те. А ти си с Даймон броня, тъп. Не се ли засещаш? Броня, че ще О, как искам си махна името. Ще видя тогава как ще го намерите. Ти не може да се махне име. Може. Не може. Бате, моите приятели си го махнали. И използват хак. Използват хак. Ще запетите зомите. Аз нямам нищо. Бичес. Това. Ради, ако имаш яйца, тъпако, ако имаш яйца, ги слагаш и после това като го биеш. Ето, слагам и съм убил. И защо ги убиваш Ми само? за храна. Аз нямам. What the fuck, защо ти взел толкова много, бе? Защо ти взел толкова много Даймон, бе? Какъв даймон? Виж Даймон, купчетата. Ми какво? За какво си ти? Ми не знам, аз ще ги оставя. Не искам Аз лягам. толкова много купчета. Той има легла. 3 легла, тъкмо за 3. Къде? Си, горе, на втория етаж. Спълх се качва. Има стълбите, човек. Там. Аз Ради, даймон броня. Ради, носи тъп. Що не се води вратата? Всичко аз трябва да ти правя. Да, аз я. Много. аз спа много добре. Аз спа с меча. Аз казах много болно. Виж как спа с меча си. 20 минути, приключвам се.